Здравейте! Аз съм Велина Барова, заместник-редактор на Булинг. Доколко разпространен е сексуалният тормоз на работното място у нас и осъзнава ли се като проблем, както и какви са необходимите мерки за преодоляването му? Днес по тези въпроси ще разговаряме с Станимира Хаджимитова, която е директор на Центъра за развитие на устойчиви общности. Здравейте! Здравейте! На 26 януари тази година Центърът заедно с Института за социални и синдикални изследвания към КНСБ представи пред журналисти резултати от едно скорошно тяхно изследване по темата. Той имаше за цел да идентифицира какви са възгледите, нагласите и оценките на различните заинтересовани страни по тази тема, на работници и менеджери за проявите на всички форми на насилие и сексуалния тормоз на работното място, както и за начините за превенция и за борба с явлението. Бихте ли ни казали какви са основните резултати от проведеното от вас изследване? Има ли нещо, което ви изненада в данните? За съжаление, нищо не ме изненада. Първо искам да споделя, че не беше представително изследване, да не стане заблуда по този въпрос. Препитани бяха 126 служители и 50 работодатели, поравно така горе-долу мъже и жени. Публичният сектор също по отношение на частния е в еднаква степен. И имахме и 4 дълбочинни интервюта с експерти, които бяха на ръководни позиции, от държавната администрация, работодателски, синдикални организации, както и неправителствения сектор. Около 52% от респондентите ранжират така на първо място психическото насилие. Разбира се, това изследване беше насочено единствено и само към работната среда. Това трябва да го подчертаем първо. Психическото насилие, от една страна, това ни радва, защото показва, че леко се снижава и без това високия праг на българина, който има като търпимост към каквото и да е насилие. Значи словесният тормоз, обиждането, злоупотребите в това отношение са поставени на първо място от респондентите. 24% отговарят физическото насилие ги тревожи и 12% поставят сексуалния тормоз на първо място. 12% не е малко, струва ми се. Но така или иначе, става ясно това, което ние предполагахме, че не се разпознава като сексуалния тормоз на работното място като голям проблем. Липсва след това от въпросите и от отговорите, става ясно, че липсва познание, информираност на хората. И за неговата същност, и за това какви са последиците. Четейки чуждестранни изследвания, безрезервно става ясно колко е важно за работодателите, менеджерите на фирми, на различни институции и организации да го разпознават, да имат чувствителност към това насилие, защото работниците и служителите се чувстват зле на работното място, не са достатъчно ефективни. Не само това, те отсъстват от работа, изпитват срам, гняв, текучество на персонала. Всичко това са загуби за работодателя. И всъщност, излизайки от резултатите на това непредставително макар изследване, ние искаме да бием камбаната и да ориентираме тези резултати наистина към бизнеса и към работодателите като общо. Смятате ли, че хората, които са засегнати от такъв тип тормоз, си позволяват да говорят за него, чувстват ли се комфортно? Дали това вече е тема, която ние в България припознаваме като нормална за обсъждане, особено и след
преди няколко години тази вълна на MeToo или аз също, която тръгна от щатите, но все пак стигна и до нас по някакъв начин. Значи тази вълна там има някакви свои положителни последици. Доколкото аз чета какво се случва в щатите, мисля, че в България по-скоро има обратен ефект. Нашето общество, както казах, то си е доста старомодно, доста висок праг има към каквото и да е насилие и сексуалното пък насилие на работното място, кой знае каква разчупеност не виждам. Защо казвам това и защо имам право да го кажа? Защото нашата организация някъде 97-8 година направи първото такова, също не е представително изследване за сексуалното насилие на работното място. Трябва да ви кажа, че са много съпоставими резултатите. И сега наблюдаваме в големите мултинационални компании, има вкарани в техните вътрешни правила и има някакви такива, да го наречем, превантивни мерки, докато в други по-малки предприятия или фирми, дори институции, се разчита повече на закона за защита от дискриминация, който има разпоредби, стига те да са работниците и служителите да са информирани за тях. Така че мито малко ми се струва, че отблъсква българина. Той мисли, че това е преувеличено, че няма такива случаи, че проблема не е толкова голям, но всъщност не е така. Не се говори достатъчно, по простата причина, че жертвите, така, нека така да ги наречем, изпитват срам, изпитват гняв. Много е трудно да се докаже такъв случай. Той много често е между двама души. Сексуалното насилие на работното място има два аспекта. И много е силен, както първия, така и втория. Първия е, че обикновено се случва между началник и подчинен. И тук искам сега една скоба да отворя. Значи, ние сме свикнали да набеждаваме изцяло мъжете в това отношение, тъй като доскоро поне, сравнително доскоро, големите позиции началнически бяха заети предимно от мъже и тогава те искаха сексуална услуга от свои служителки, обещавайки напредък в кариерата или някакви други привилегии. Това е едното направление, така да го наречем, на сексуалното насилие. Но с напредъка на жените, макар и бавен, все пак той се случва, и заемането на високи ръководни постове, вече имаме случаи и на такова насилие от страна на жени над подчинени мъже. Още една скоба ще отворя. Все още не се говори за случаи между ЛГБТ хора. Нали? А това, тъй като е още покрито с много така мълчание по въпроса, но аз очаквам и това да излезе рано или късно. Така че това е едната форма. Сега да отидем към другата, която също създава много дискомфорт на потърпевшите. Това е когато такова сексуално насилие се случва от колеги, от същия ранг или от клиенти. Тук, между другото, синдиката на транспортните работници имаше прояви миналата година по повод 16-те международни дни срещу насилието на жени. И тогава бяха изнесени техни факти, че в градския транспорт има такива случаи. В техния синдикат се изнасят такива случаи. Дори на клиенти върху шофьори или където има кондуктори в някои градове. Многолико е явлението и не е приятно, създава дискомфорт
и за работещите, а и както споменах вече, и за работодателите. Вие поставихте акцент върху това, че работодателите имат ключова роля в това да се образоват, да имат познание и чувствителност по тези проблеми, но също така споменахте и законодателството, което със сигурност също има ключова роля за превенция, а и след това санкциониране на такъв тип поведение и прояви. Можете ли да ни кажете дали към момента според вас и експертите, с които работите, законодателната рамка у нас е подходяща и достатъчна, или смятате, че са необходими и промени в законодателството? Така, това е, преди да отговоря на този въпрос, ще кажа личното си впечатление и мнение от толкова години работа по каквито и да е форми на насилие. Аз лично смятам, че е много важна ролята на превенция. В този смисъл, примерно, много голяма роля би играло, ако работодателите са достатъчно чувствителни. Тоест, ако ние имаме информационни кампании, ето медиите с ваша помощ, ако работим, все повече и повече хора да придобият нулева толерантност към каквото и да е насилие, включително и насилие с различните му форми на работното място, това ще доведе до много по-бързи и сериозни резултати, отколкото което и да е част на законодателството, защото пак стигаме до там. Ако ние не сме чувствителни, ако нямаме нулева толерантност към насилието, каквито и прекрасни закони да сме приели, те няма да се прилагат. Така че моят апел е да имаме повече да говорим по тези теми, да ги осъждаме случаите, да ги изнасяме тези случаи, да стават ясно, хората да разберат, че те съществуват и че внасят дискомфорт в живота на много хора, особено такива, които са самотни бащи или майки, и за които съответната работа и работна позиция е много, много важна и тя ги притиска да приемат какви ли не безобразия на самото работно място. Така че това от една страна. И работодателите, когато придобият тези знания и тази чувствителност, те ще вкарат в своите вътрешни правила, фирмени правила, такива мерки. И ето го, каквото и да е законодателство, за което след малко ще говорим, как като влезе вътре в правилата, мерките на фирмата, на организацията, то ще бъде много по-ефективно. Разбира се, работодателите трябва да го разпространят сред работниците и служителите. Те трябва да знаят, че то съществува. И тогава вече ти ще имаш нещо на ум и ще се замислиш преди да предприемеш каквото иде. И сега да отидем към закона. Основния закон в този случай, разбира се, е Закона за защита от дискриминация и комисията като негов орган, която работи по тези проблеми. Но самият факт, че няма достатъчно оплаквания към комисията, на мен ми говори, че закона в тази си негова част не е достатъчно добре разбран и разпространен, или работодателите, макар че той изисква самия закон, те да го сложат на видно място и да запознаят своите служители с неговите клаузи, най-вероятно недостатъчно добре работи поради гореизложените причини. Иначе самата комисия установява нарушения, включително и от такова естество, защото член 4 още казва, че се забранява всякаква пряка и непряка дискриминация, включително и по пол. Самата комисия може да прилага административна принуда, може да предоставя независима помощ на жертвата, прави предложения и препоръки до държавни и общински органи за преустановяване на случаи на установена дискриминация. Обжалва административни
актове, ако такива са подадени от работодатели. Тоест, има неща, които могат да помогнат. Не може да кажем, че липсва, но систематизирана правна уредба, която да касае единствено и само предотвратяване на различни форми на насилие, включително и сексуално, в сферата на труда, няма. И тъй като, както и вие самата казахте, ние работим заедно с КНСБ и неговия институт за социални и синдикални изследвания, тяхната препоръка е да се подпише национално споразумение за защита от насилието и тормоза на работното място между социалните партньори, което да следва рамково споразумение за борба с насилието и тормоза на работното място. И тук сега всъщност е и момента да кажем, че много ни се иска да се ратифицира и конвенция 190 на Международната организация по труда, която припознава правото на всеки да работи без насилие и тормоз. Тоест тя касае изключително е насочена към трудовата сфера. И което е важно, тя разширява действието на тази забрана за дискриминация, включително и от сексуално естество и сексуален тормоз, не само на самото работно място, а на всички други събития, свързани с работното място. Примерно, ако екипа има тържество или екипа има някакво друго събитие, където те са не непременно и само в процеса на работата. Освен това, се разпростира и върху стажанти, чираци, които са на работно място, доброволци, а не само тези, които са на трудов договор. Както казах, касае извън работните помещения, касае комуникацията, напоследък с развитието на тези технологии. Ето, дори и сексуално насилие започна да се увеличава по интернет линията. Касае пътуванията, съвместните на екипа, касае социални дейности, техни общи, които имат. А вие казахте, това е наистина един много важен документ в тази област. Виждате ли обаче политическа воля и възможност за диалог за ратифицирането на Конвенция 190 и за подписването на такова рамково споразумение, каквото смятате, че е необходимо у нас? Ами, за съжаление, неправителствения сектор е по-слаб по отношение на натиска, който може да упражнява. И това е причината ние, нашата организация, отдавна да работи съвместно с синдикатите. Много разчитаме, особено на КНСБ, много разчитаме на тях, на тяхната работа, подкрепяме ги в това отношение. И рано или късно това ще се случи. Сега ясно е, че на главата на правителството, съответно на парламента, след една година такива политически трусове, много неща са на главата, са се струпали и, както знаем, и усъвършенстването на Закона за защита от домашно насилие чака, има изработено предложение от работна група, чака и то да се приеме. Тоест, тази част от законодателството на фона на всички други беди, които са ни се струпали на главите, най-вероятно ще трябва малко да почака, но дано да не е толкова дълго, че да загуби ефект. А междувременно и вашата организация предлага една друга възможност за подкрепа на хората, които са станали жертва на такъв тип насилие. Вие сте разработили една платформа, онлайн платформа, която в момента показваме и на нашите зрители, която могат да достигнат чрез сайта на Центъра за развитие на устойчиви общности. Тя е адресирана към жертви
Бихте ли разказали какви възможности предоставя тя и с каква цел ще направи? Ето, вие виждате, вие самата тук, това е страницата на европейски проект, който се нарича Teamwork. Той фактически е партньорска работа, гръцка неправителствена организация го води и те създадоха платформата, участват италианци, испанци, ние. Тази платформа отскоро работи. Между другото, сайта е на няколко езика. Ето, ние отговаряме да има и на български език. Качваме фактически наръчници, които са ориентирани по темата към работодатели, към служители, точно във връзка с това, което преди малко говорихме, да ги правим по-чувствителни към темата, работодателите да вкарват подходящи мерки в своите вътрешни правила, а пък работниците и служителите да са информирани и да ги ползват. И ето, отдолу виждате, платформата събира жизнено важна информация, правни процедури, добри практики. Фактически може да се качват и оплаквания, може да се търси законодателство, изследователи могат да гледат и да търсят какво се случва и в партньорските страни, за да може, примерно, мерки, които искат да се приложат било в закони, било в работодателски вътрешни правила, да се гледа, да се избира, да се намира най-добрия вариант за съответния работодател или пък самата жертва да добива кураж, да докладва, да знае, че има право и да живее и да работи без насилие и тормоз. Благодаря ви. Това беше Станимира Хаджимитова, директор на Центъра за развитие за устойчиви общности. С нея разговаряхме по проблема за сексуалния тормоз на работното място. Резултати от проведено от Центъра изследване показват, че за съжаление към момента все още няма достатъчно познаване на този проблем у нас. Но пък има правни инструменти, с които бихме могли да достигнем до едно по-добро ниво на защита на гражданите, а също и благодарение на създаден от Центъра инструмент, възможност да споделяте, ако се случило така, че вие сте обект на такъв тип тормоз. Аз съм Велина Барова, заместник редактор на Булин. Благодаря ви, че бяхте с нас и ни очаквайте скоро с още теми, които надяваме се са от интерес за вас и за гражданското общество. До скоро!